Стотици хасковлии подкрепиха благотворителният концерт, който се състоя на сцената на площадка Спартак. Той бе организиран в подкрепа на Центъра за комплексно обслужване на деца с увреждания и хронични заболявания в Хасково. Добър ден, прекрасни деца и родители! На този благотворителен концерт ще има забавления, усмивки и прекрасна музика. И всички ваши деца се радват, че са на сцена и че вие ще се гордеете с тях. 7 фолклорни състава, певци и музиканти се включиха в програмата. Първи на сцената се качиха мажоретния състав Хасково с ръководител Елена Попова. Благотворителният концерт е по идея на движение Българско семейство и се осъществи с подкрепата на община Хасково. Дейността на центъра е насочена към предоставяне на комплексни услуги като диагностика, лечение и рехабилитация на деца с социално значими заболявания, с невромускулни увреждания, с вродени аномалии и редки болести. Деца с хронични заболявания и увреждания на опорно-двигателния апарат. Центъра предоставя също и рехабилитация и специфични грижи за недоносени и рискови новородени деца. Нашите благодарности от екипа на целия център за това, че вие присъствате тук, че закупихте покани и се включвате в тази кауза. Да благодаря на всички участници, благодарение на които става възможно това събитие. С събраните средства от концерта и от благотворителната изложба «Деца рисуват за деца» ще бъде закупено оборудване за центъра. То е необходимо за пълноценната здравна грижа на малките потребители.